Всеки ползва хладилник и климатик, но малко хора знаят, че това са термопомпи. Още по-малко, че тяхната ефективност не е магия, а елементарна физика, която мога да ви обясня само за 2 минути. Здравейте, аз съм Румен и това е EcoEco. Самото име описва и как работи термопомпата. Прехвърля температура чрез промени в налягането. Течностите и газовете са съставени от молекули, които са в постоянно движение. Колкото по-висока е температурата им, толкова по-бързо те се движат, блъскайки се една в друга, и молекулите отдават част от своята енергия. Така по-бързите молекули постепенно се охлаждат, забавят своята скорост, докато тя се изравни с всички около. Първото, което трябва да запомним, е, че топлината се движи еднопосочно, винаги към по-студено. Затова, когато имате температура, я сваляте с студен компрес. Когато намалим обема на газовете в затворен съд, налягането вътре се повишава, а молекулите започват да се блъскат по-често, отделяйки повече топлина. Това е второто правило. Повишаването на налягането повишава температурата и обратно. Ако се съмнявате, пръснете си малко дезодорант и ще ви стане студено под мишниците, защото налягането на втечнения газ от флакона пада рязко и той се охлажда. Съвсем опростено, термопомпата се състои от два кръга тръби – външен и вътрешен, пълни с газ и разделени от компресор в единия край и дюза в същото положение. На тази схема червените тръби са вън, сините са вътре, а режимът е охлаждане. Компресорът увеличава налягането във външния кръг. Това повишава температурата му, докато стане по-топло от въздуха и започне да му отдава топлина. След това газът преминава през клапа във вътрешния кръг, където налягането му пада, той изтива и съответно започва да приема топлина, охлаждайки помещението. В края на този кръг, вече подгрян, газът отново преминава във външния кръг и циклът се повтаря. Ако пък искаме да затоплим, просто обръщаме посоката на движение, т.е. кръговете разменят местата си. Сваляме налягането във външния кръг, той се студява и чака топлина от околната среда. След това преминава във вътрешния, където се повишава налягането, той се загрява и започва да отдава топлина в помещение. Този процес се облекчава от използването на специални течности с ниска температура на кипене, което намалява енергийните разходи за промяната на налягането. А при всичко ли да е термопомпи, енергията се използва само за компресиране и циркулация по кръговете. Топлината и студът се получават безплатно от природата. Така те работят с високо КПД, в зависимост от външните условия, топлината енергия може да бъде от 3 до 9 пъти повече от електрическата, вложена за нейното добиване. Затова съвсем заслужено, термопомпите се превърнаха в оптимално екологично и икономично решение. А в следващите серии ще ви обясня предимствата и недостатъците на различните видове термопомпи.